коментатора. Аз съм Преснеш, ще играя Roblox, но с разговор ще бъде Адриан. Преснете, аз съм Рез Каманта, видеото започва. Така, почва. Като възглежда, ще играем Roblox. Както гледате, наистина ще играем Roblox. Ще играем паркур. В момента натиск нещата му го чувате. Аз почвам да играя. Да играем един паркур, който е от най-популярните. Ама Адито няма Roblox и не може да играе. Както ви казвам, съм днешни събърна ще изтрия Roblox и съм с различен скин. Или различен профил. Май съм с различен профил, да. С различен профил съм хора. Истина. С различен профил, аз съм се объркал. Смених си профила. И не спрях да падам. В следващото видео може да играем CSGO с Адриан. Няма да играем този паркур. Ще харесвам някаква друга игра. Така. Ще харесам и тролер паркура, който е, да, готин. Както виждате, може стрима да има, не стрима ми, видеото да е малко по-дълго, като гледате. Може да е 5 или 10, не знам колко метра ще ми е видеото. Сигурно ще е малко повече дълго. И тук имаме ли някакъв друг начин да го минем? Имаме. Но то съм го играл, но не искам там от тълбата. Искам да се пробвам тук. Всъщност тук мога, ама само на 2 блока мога. Ще го мина от тук. Ако искате, това е видео. Край.